Връщаме се в студиото с фокус върху най-новия военен конфликт в света, а именно ръководените от Съединените американски щати въздушни удари в Йемен, насочени срещу подкрепените от Иран бунтовници хути. Тези удари са в отговор на нападенията на хутите срещу международното корабоплаване в Червено море. Както знаете, в момента двама български моряци са сред десетките моряци, отвлечени и държани като заложници от бунтовниците. Действията на хутите вече оказаха значително въздействие върху търговското корабоплаване. Нападенията принудиха и търговските кораби да избират по-дълги и по-скъпи маршрути, което пък породи опасения за инфлация и прекъсване на веригата за доставки. В частност, компании като Тесла и Волво съобщиха за спиране на производството поради забавяне на доставките на части от Азия. Преди да говорим за ефекта върху цените в България, ето още по темата от Гласът на Америка. В сряда Съединените щати обявиха бойците на хутите за терористична група след около 30 нападения срещу международни морски пътища от средата на ноември. Ако хутите прекратят нападенията, ние можем със сигурност да преразгледаме това определение. В противен случай Съединените щати и Великобритания могат да предприемат повече нападения срещу радарни площадки, пускови площадки и инсталации за дронове и ракети на хутите на територията на Йемен. Хутите трябва да се попитат каква част от техния потенциал искат да бъде разрушена и разкъсана в светлината на тези незаконни, безразсъдни и опасни атаки. Това е изключително закъсняло и все още дори не е напълно предустановено. Критиците сред анализаторите казват, че трябва да се предприемат повече мерки срещу хутите. Това е неоколониален проект, с който Ислямската република се захваща, за да създаде свои подставени лица и поддръжници в арабското сърце на Близкия изток, за да може да ги накара да се борят с идеологическия противник на Ислямската република, а именно еврейската държава в Близкия изток. Иран доставя незаконно оръжие на проксита с агресивни цели в целия Близък изток, в Газа, Ливан, Сирия, Ирак и Йемен. През този месец американските сили взеха на абордаж тази малка лодка край бреговете на Сомалия и конфискуваха няколко модерни конвенционални оръжия, предназначени за Йемен и произведени от Иран. Иран отрича да снабдява хутите с ракети, въпреки многократните доказателства за обратно. Иран прилага тази стратегия за подставени лица, която има за цел да се дистанцира от заплахите и да ги отрече. Но всъщност режимът е доста доволен от това, че сам демонстрира новооткритата си ракетна мощ. А тази седмица Техеран нанесе смъртоносни ракетни удари на територията на Ирак и Пакистан, с което разгневи съседите си. Исламабад отзова иранския си посланник, докато иракчаните в северния кюрдски регион започнаха масови протести. Карла Баб, VOA News, The Pentagon.